Слава бъде на Господа. Днеска темата ми е Псалом 23 ще бъде темата. Господ Христос е добрият пастир, който никога няма да остави. Така съм разгледал тази тема. Виждаме, времената се променят. Всеки измина ден времето става все по-динамично и събитията се променят всеки ден. И днес времето нашето да се наближава, но Бог не се променя и тази нещо ще е и днес. Той продължава наистина да стои на трона, продължава наистина да показва милост към хората и неговия призив е покаяние към всеки един човек. И тук Словото Божие, Псалом 20 казва, така ще прочетем. Това е един псалом за насърчение, който има сила и днес. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Зеления пастир ще ме успокоява. При тихи води ме завежда. Освежава душата ми. Води ме прави пътеки на правда заради името си. Да, и до мрачна сянка корен, няма да се почва злом, защото ти си с мен, твоя жизъл и твоят тоягът те ме утешават. Приготвиш пред мен трапеза пред света на неприятелите ми. Помага да смира главата ми, че ще ми се прилива, наистина благост и милост ще ми седат при всички на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Слава бъде на Господа. Наистина, тук нещо наговорят към самия псалом. В Евреи 35 Словото Божие казва така: никак няма да оставя, никак няма да забравя. А в Исаия има много хубави сили, казва така. Исаия 6 глава от 16 до 16 казва така: но Сион рече, Йова ме е оставил и Господ ме е забравил. Може ли жена да забрави слушащото дете и да се смени началото на отробата си? Обаче, дори да го забравя, аз няма да те забравя. Ето, на длан съм те врязал, твоите стени са винаги пред мене. Виждаме, тези стихове наистина едно голямо насърчение, че Бог никой не остави, никой не забрави. Сега въпросът ми е, в този Господ е пастир мой. Сега много хора казват, ако питаме с едно хората, ще кажа, аз вярвам Господа. Вярвам, че той днес, че Бог има. Обаче после, че самото дело на кръста разделя хората на две. И които вярват и се покаяват, спасяват, и други, които не са религиозни, могат така. Сега в Коринтияни 8 казва, че така, словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила за спасение тези, които вярват в Него. Така че и словото на кръста има Божие слово, което си от нас. Това е словото, което разделя хората на две, на християни и на невярващи. И зато и словото Божие само ще казва Матея 4:4. Не само сляп ще живее човек, но всяко Божие слово. И зато и словото Божие в Тимотей казва, че цялото писание е Бога дължено, през за полка, за да наставление, да бъде Божие усъвършенствано в истината. Така че виждаме, че цяло слово, което Бог дал за нас хората, това е също слово, чрез което всеки от нас да може да спаси душата си, como казва така пред Бога. Сега, само това Господ е пастир мой. Само дума пастир, той говори предполага за кошара, овце и пастир какво прави? Пастир се грижи за стадото, пази ги, води ги, снабдява нуждите им. И това е нещо, което сега Бог дава преобразно, това, което Той прави за нас. В Исаия 6 глава 11 казва така. Исаия 6:11 казва така. Ето, Господ Йова идва със сила и мишата му владее над него. Ето наградата му е него и възданието му е него. Това е Исаия 6:11. И по-скоро говори за стада, агнета, дойките. В Езекия, още си, който така, Езекия 34 глава 11-12. Защото така казва Господ Йова: ето аз ще потърся овцете си и ще ги подиря. Както пастирът дрие стадото си в деня, когато е след разпъснатите си овце, така я ще подиря овцете си и ще ги избавя от всички места, където бяха разпъснати в облачен мрачен ден. Вижте, наистина тук участие се е заел, но като цяло, тъй като църквата днес е наистина духовно израел, и така че това слови за нас. И понякога хората наистина са пръснати в греха в този свят. Едва не наистина в този свят по всеки начин отдалечава хората от истината и им показва много други неща. Обаче, когато човек наистина потърси Бога и по-скоро когато бъде намерен от Бога, ако мога така, той разбира, че има нещо много по-важно, много по-ценно от всичкото, той сега може да предложи. В Матея 18 глава, преди да прочета, ще кажа един си в второто 16 така, очите на Господа
чат посетително на цялата земя и търсят сърца, съвършени според към него, за да покажат милост към тях. Бог продължава и днес да търси хората. Продължава и днес да показва милост към хората, чрез благата вещ, чрез духа си. Разбира се, винаги инициативата от Бога, но решението от самия човек, сам човек избира дали да се покаже или да почне в този свят. И тук се вижте сега. Матей 18 глава, от 13 казва така. Защото човешкият син дойде да спаси погиналото. Тук ясно казват, всички хора в този свят, които реално живеят без Бога, са в това число погиналото. И тук долу казва така, как ми се вижда? Ако някой човек има 100 овце и една от тях се заблуди, не оставя ли 99-те и не отива ли по бърдата да търси заблудилото се? И като намери, истина ви казвам, той се радва за нея повече отколкото за 99-те заблудили се. Тук не говори по един много елементарен начин. Може да имаш примерно 1000 овце, може да имаш 2000, няма никакво значение. Когато загубиш някоя, ти отиваш да я гониш, да я търсиш. Така прави Бог. И Словото Божие казва, че се радва. И не напълно в Словото Божие, Лука 15 глава, там преди че заблуден син, Исус казва Словото Божие наистина. Цялото небе се радва, когато е едно ще се каже. Цялото небе се радва. Сега дума, всеки един човек, като грешник е, като една овца в този свят, който блуждае. Но, благодарим на Бога, че има милост към всеки един човек и всеки един човек може да дойде при Бога, да го намери да спаси душата си. И наистина, ако днес живеем едно време, в което все още можем да проповядваме Словото Божие, все още има възможност да говорим на хората, това време все още време за спасение. А в Йоанна 6:35 казва така. Исус им рече, аз съм хлябът на живота, който е при мен, никъде няма да огъмне, и който е при мен, никъде няма да огъмне. Виждам, че Исус, той ни казва, че аз съм този, от който се нуждаете. Наистина, всеки един човек има възможност да избере. Всеки човек се нуждае от Христос, но ще кажа, че Исус не е само пастир. В живота е имал много пастир. Всеки реално може да предвиди, че е пастир. Обаче каза, аз съм добрият пастир. И той го показва наистина. Той каза, аз съм добрият пастир и аз давам живота си за вас. Няма друг, който да е брал. Нито Мохамед, нито Кришна, нито Буда. Никой не може да грижа на света. Само той го направи. И сега ми ще показва за себе си. Аз съм добрият пастир, каза така. Аз съм добрият пастир, живота си дава за овцете. Който е наемник, а не овчар, не е стопанин на овцете, вижда вълка, че иде, и като оставя овцете, бяга и вълкът ги раздрапа и разпръсва. Виждаш тук, разлика между добрия пастир и другия, този, който е наемник. Той бяга, защото е наемник и го вижда овцете. Аз съм добрият пастир и познавам моите, и моите мене познават. Виждам, че като взаимоотношение. И нещо много важно в Словото може да ни кажа, че наистина се говореше неща преди 2000 години на апостолите, но той тогава говори именно за хората, които ще да правят и чрез това, след това нещо. И каза и други овци, които, 16 стих, които са от тази кошара. И тях трябва да видя и ще чуят гласа ми, че знаете, едно стълци им пасат, така много интересно. И тях трябва да видя. Някой ще къде е Господ сега? Господ е в небето, но Господ е навсякъде. И когато тях трябва да видя, това, което ще достига днес, не е физически като човек, става дума, че Словото Божие чрез духа си. И наистина, когато човек чуи благата вест, Бог чрез духа ожитворява това слово и човек може да каже, да, Господи, аз вярвам в Тебе. Днес не виждаме всичко с материално, вижда си, но го усещаме с духа си, чрез Святия Дух. В Коринтияни 20 Словото Божие така, никой без Святия Дух не може да чества Господ. Значи няма как сам осъвързен човек да се народи да спаси. Но Бог идва чрез Словото Божие. Докато сърцето на човека. Святия Дух го оживява и показва истината. И от човека закаже, вече може да избере и да приеме, и да не приеме. Това вече човешки избор в цялата работа. Сега, да се Словото Божие казва, че даде живот си откуп за мнозина. Това говори, че неговата жертва на кръста, Матея 20:27, е за много хора. Всички, които вярват. Искам да кажа, че няма човек, който да иска да вярва и да каже Господи, да му каже, ама аз не мразя за тебе, за тебе няма милост. Не. Всеки човек, който вярва в Господа, веднага Бог го приема и наистина човек може да се радва на това, че може да се нарече Божие чадо. Също като човешкият син не дали да му служат, но служи да даде живота си откуп за мнозина, дори да изкупи слава да бъде на Господа. И вижте сега, Божията воля много се разкрива от Словото Божие. Сега, защото има учения, които казват, има и такива учения в света, които казват, че едно не. А ако не си от избраните, вече може да правиш всичко, няма как да бъде спасен. Това не е вярно. Сега, Бог избра хората за спасение. Въпросът е всеки човек само себе си избира дали ще бъде да бъде. Това е човешки избор. Защото ако не си като цяло, Бог е вечен, той знае всичко. Но въпреки това той дава равен шанс на всеки един човек. И тук изявява волята си, каза така.
Това е добро, благоприятно пред Бога нашия Спасител. Това е Тимотей, 2 глава от 3-4. Който иска да спаси всички човеци. Виждаме, който иска, това е Божията воля. И да достигнат до познаване на истината. Защото има само един Бог и никога е между Бога и човеците. Човекът Христос Исус. Слава да на Господа. И после сега в Тит 2.14 говорим за голямата милост, която е Бог към нас. Наистина желанието му всички хора да разберат истината. Каза така, който даде себе си за нас, за да не изкупи от всяко беззаконие и очисти себе си люди за свое притежание, ревност за добри дела. И ако мога така, той умря, за да живеем ние. Той стана грешен, да станем ние праведни пред Бога. Сега не ставам, ти казвам, че той стана грешник. Той взима греха на себе си по себе си. Защото има и такива учени, които казват, но как може Бог да стане грешен? Той не стана грешен. Сега, но ако мога така направим ситуация, той взима греха на целия свят, сложи го в един съд, сложи го в себе си и сега, но той умря за греха на целия свят. Във 2 Коринтияни 5.21 казва така. 2 Коринтияни 5.21. Бог направи грешен онзи, който не е знал грех, да станем, че него ние правени пред Бога. Сега, тогава се че Христос взима греха на целия свят върху себе си. И всеки един човек, идвайки при Бога, знае, че неговите грехове, че там са разпънати на кръста. Матей 2 глава вижте сега. Словото Божие, като овце блуждаехте, това е да говоря. Много пъти дават притчи, като илюстрира хората като овце. И сега дома, тези следи притчи, говори днес на нас хората като цяло. Матей 9.35 ще казва така. Тогава Исус обикаляше всички градове и села, получаваше синагогите им и проповядваше благовестието. На старостта изцеляваше всяка немощ болест за хората. Когато бяха множествата, смели за тях, защото бяха отрудни и пръснати като овце, които нямат овчар. Тогава рече на учениците, жътта зебълна, работи си малко. Видимо като овце, които нямат овчар. Сега да всеки един човек в този свят без Бога си има своя философия за живота. А питаш всеки човек, ще каже, всеки има някакъв смисъл, с който живее, заради който живее. Но и си смисъл е, къде каже, този, който е дал живота на човека, има той да е смисъл на цялото съществуване. Без него всичко е безмислено. Някой ще каже да имаш семейство, да имаш къща, да имаш кола, да имаш пари. Може би човек се поставя различни така стимули за живот. Но истинският живот е човек да се създателя. Е целта. Словото Божие в 11 глава пред Ареопага няма да чета, когато апостол Павел беше там пред тези хора, които бяха набожни, ако мога така. Той отиде при тях и каза, виждам, че са много набожни, но аз ще говоря за непознатия Бог, там имаше една табела. И обясним кой е Бог, този, който вярва, и каза така, защото в него живеем да и съществуваме. И целта на цялото прене е създанието да потърси своя създател. Това е целта на Бога за нас към сигурност. И наистина, сега, слово като все блуждаехте, и когато приемем Христос, вече ние се връщаме именно при Него. В 1 Петрово казва така, 2 глава 20-25, тук ти си много ясно говорим. Защото това си е призвание. Поне Христос поставя за вас и оставя пример да последвате неговите стъпки. Който грех не е сторил, нито се е минал лукашен в устата му, който бидейки охулван, не отрушеше, нито ставаше, не плашеше, но предаваше делото си на този, който съди справедливо, който сам принесе тялото си нашите грехове, да работа, така, защото като сме умрели за греховете си, да живеем за правдата, с чиято рана вие оздравяхте. Защото като все блуждаехте, но се върнахте при пастира и епископа на душите си. Виждам как един човек може да мисли за много умен, може да има философия за всичко това, но ако няма Бог живота му, и като овце, който блуждае, направо ясно каза сега. Нещо, което казва Словото Божие, Господи пастир мой, няма да остана в нужда. Сега дума, когато ни тъм при Бога, това не значи, че едва не ще приспават небето от тръбички. Много хора мисля, че това нека дойдеш при Бога вече, всичко ще бъде някакси, по някакъв начин така ще бъде снабдено по един свръхестествен начин. Си вижте, Бог ни дава здраве, дава ни възможности, дава ни работа, дава ни всичко необходимо за живота и за благочестието чрез познаване на нашия Христос. Но като цяло, никой не трябва да очаква едва ли не по един свръхестествен начин да падат небето тръбички. Напротив, Бог имаше ми моменти в Словото Божие, когато на два пъти Исус нахрани няколко човека с няколко хляба и няколко риби, направи чудото. Но не трябва нашия живот да очакваме и примерно да пада нищо от някъде. Но Словото Божие казва, че чрез него, чрез познаването на Господа, той съвдява що е необходимо. Дава ни, това става, това, което принесе Господа, и Бог няма да се в Филипей каза, никой няма да се не забравя, като в Евреи. И в Псалом 30-25 каза така, млад бях, остарях, но не видях правилно оставен, нито потомство да проси хляб. Това е истина. Сега, макар че ще кажем, понякога може да ми правим тежки моменти. Колко тежки моменти да минаш, Бог се ангажира, че няма да остави, няма да забрави. Така че
Самия апостол Павел каза, научих тайната. И да им да нямам, във всяко нещо каза, съм доволен. И каза, после какво каза? Защото за всичко си имам сила чрез онзи, който ме подкрепя. Така че този, който е приел Господа, Бог има ангажимент към него. Сега, Псалом 37:19 ще прочетем сега много за насърчение. Дали ще прочи и пренеси 18. Господ знае дните непорочните и тяхното свято ще бъде до века. Те няма се поставят в лоши времена. В дния глад ще бъдат сити. Много една сигурност в Бога. Слава бъде. Наистина Бог е верен, това, което е написал да не ударим. Лъвчетата репет, казват, Псалом 34. Лъвчетата репет нужда от глад, но ние, които търсят Господа, няма да бъдат лишени от никое добро. И към си хубави неща. И Матей 6 глава, 25 си казва така. Не се притеснявайте, кой ще пиете, кой ще обличите. И после казва, търсите Неговото царство и Неговата правда, всичко останало ще се прибави. Значи, първо трябва да бъдем да правим отношението с Бога. Това е най-важното. И когато се натрона нашия живот, вече всичко нататък вече Бог има ангажимента да ни го прави, да ни помогне в този свят. В Филипени 4:19, там апостол Павел пише към филипените, а моят Бог ще събди всяка ваша нужда според своето богатство слава. Това беше към филипените, но ние вземе стихи към нас днес, ние си негови деца. Бог е същия и днес. И сега някой ще кажа, мадам, откъде? Вижте каква е икономиката. При него не си мисля, едва ли как държавата, която живеем, при него едва не дава така отражение на... Не мислим да никакъв цяло, може да кажем, България е бедна и кои са богати. Разберете, наш събдяване не е от този свят. Събдяването от Бога. Бог прави така, че винаги живота и да имаш работа, да сведеш хляба, така че толкова е необходимо да може да го прибави, да ти го даде. Ефесяните 20 казва така. Бог може да прави несравнимо повече, отколкото искаме и не мислим. Несравнимо повече. Значи, понякога никакъв човек си има някакви да са възможности, които има като хора и много пъти казваме, това ми стига. Но Бог знае какво имаш и знае колко ще даде, трябва да знаем, че той никога няма да се никога няма забрави. Сега, ако Бог се грижи за цялата вселена, колко повече ние, които сме ценни за Него, като хора, той няма да се погрижи за нас. Вижте сега в Лука, 12 глава, 24 сме си казва така. Зеете враните, нито сеят, нито женат, те нямат ни съкровища, нито хръщница, но Бог пак ги храни. Колко по-скъпи сте ви от птиците, колко писама да сте, птиците, после цветята, всичко това, цялото време Бог се грижи. И нещо, което е важно така, успокоява душата ми, завежда, освежава, води ме, това е много хубаво, освежава душата ми, води ме пътека правата заради името си. Сега, тук съм искал да ги преводи имам. От 14 година освежава, завежда, води ме, възвръща душата ми, когато вижте, в Йов Словото Божие казва, че живота на човека не е невоюване. Наистина така, живота е една борба. Сега, колкото и наистина човек да пречи, така че няма проблеми, но живота е една борба, в която всеки наистина имат различни предизвикателства, с които си човек трябва да се бори. Но Бог е този, който ни дава сил да преодоляваме всичко това. Но трябва да имаме вяра в Неговото Слово. В Йоанна 16 казва така, това ви казах да имате мир в себе си. Света имате скръб, но отрезайте, аз победих света. Сигурността зависи от нещата в този свят. От това къде е Исус Христос в този живот. Понякога може света може да има да бушува, може да стават много неща. Не. Важно е къде е Христос. Ако той е трансете, знаеш всичко, което има да примеш, ще примеш с Него. И тук има един много интересен стих, в който искам да се малко вниманието. И в долната мрачна сянка, ако каза, няма да се оплаша. Сега, долната мрачна сянка, просто не знаем колко е дълбока тази долина и точно какво е преди до Господ долу. Това е едно място, може през което трябва да преминеш. Не се каза колко е дълбоко, колко ще минаваш и наистина какво ще преживееш. Но знаем, той е с нас и той няма да остави. Това е много важно. Сега, тук защото ти каза с мене, той ще той те му отшават. Ако ти си уверен, че Бог с тебе, през който има да минаваш, ще минеш това. Знаеш, че той няма да забрави. В Римляни 8:31 казва така. Римляни 8:31. Ако Бог е към нас, кой ще бъде против нас? Няма такава сила, която да може да седнеш от тебе и да каже ти спираш до тук. Не. Сега и може много хора да стават против тебе, като институции, хора, които са кажем срещу нас като цяло. Обаче, когато Бог е с тебе, знаеш, че той няма да остави. И тук се казва така, Псалом казва така, 18. Гости с мене, няма да се обоя. Кой може да ме стори човек? Кой може да е човек? Може да говори много, може да е по-голяма си от тебе, но ако Бог е на твоя страна, никой човек не може да се противопостави срещу тебе.
Сега има един много хубав силен стих, Исаия 43:2. Това е много силен стих, който съм рядко го казвам, но е много силен и ми харесва. Исаия 43:2 казва така. Когато минаваш през водите, с тебе ще бъда. И през реките не ще те потопят. Когато минаваш през огъня, ти няма да се сгориш и пламъка няма да те опали. Виждаме колко... Значи, какво ти спя да преминаваш? Знай, че Бог е с тебе, той е в тебе и не се те няма да стане, няма да забравя. И сега, искам такова ще малко слова да кажа по последния стих. Трапеза пресред неприятелите ми, всяко на четвърта. Много пъти не се трапеза и на място седаш, където плод са неприятели, си приятели. Тук не става дума за точно това. Тук става дума, че понякога в ежедневието си срещаме с хора, които не обичат, които може би нямат добри чувства към нас. Силно нормално е било на работа, било като комши, било като колеги, това няма значение. Когато човек е с вера в верата, той обича да научава, но когато няма верата, нормално е да има някакви разбиране спрямо нас. Но той каза, представете на враговете ми и неприятелите ми. Това е хора, които явно с живота се показват, че имат неприятели към нас. Но въпреки това, какво трябва нашето отношение към тях сега? Това е интересно. Защото преди казвам, ако някой мрази, аз го мразя. Ако той им прави зло, ще му прави зло. Това е естествената реакция на човека. Обаче в Словото Божие Бог каза да обръщаме на хора. Възгръчен внимание тези хора. Каза така, никому, това е Римляни 12 глава, 17 стих, никому не вършите зло, промишляйте за това, което е добро, причучвайте. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, живейте в мир с всички човеци. Виждаме тук едно насърчение, аз стремим наистина да показваме любов. Нещо повече, ако ти си Христов и Бог живее в тебе, това е вече наистина Бог, наистина иска да го представи. Да имаш силата в себе си, това, което Бог казва и да го живееш. И казва така, чуй си, че е било казано Матея 5 глава. Обичайте ближните си, млади неприятели си. Това е закона. Обаче, но аз ви казвам, обичайте си неприятелите си и молите си те, които ви гонят. За да бъдат чадна вашия отец, който не мислата. Той казва, чуй си, били, казва, вижте, фарисеите и юдеите има и други книги преди това и правила. И там казаха, обичай, били се мрази неприятели си, но Бог не казва така. Бог казва да обичаме и тези, които ни гонят, и тези, които ни намразят. Помните, когато Исус беше на кръста, те му се подиграваха. Отидеха шамари и казаха, Господи, ако сега познай който удари, подиграваха му се. Но тогава Исус каза, помните, Отче, просим, те не знаят, що вършат. И помните, когато обяха Стефан, какво каза? Ще прочита, той е сега много силно на Стефан. Когато Стефан беше проповядваше, го изкараха на кръста, на края на града, за да го убият. И ще каза Стефан сега. Думите Стефан наистина са много силни, каза така. Хвърляха камъни върху Стефана, който призоваваше Христа, казвайки, Господи си, приеми духа ми. И си като колничи извика с един глас, Господи, не ми се този грях. Защото отново милост и прошка. И нещо, което е основно, което е за значение към нас. И без значение прескочи пример, разбира се. И без значение колко време ще бъдете с двата марша сянка, мога е така. От значение това, че имаме насърчение в Словото Божие. Словото се казва, и аз ще живее завинаги в дома Господин. Това е едно сигурно място, където потъмя. Тази земя може да не е всичко как трябва да бъде. Не е всичко да не хареса, ако мога е така. И вижте, помните, ако има апостолите, как живеха, какво получиха като награда. Не беше много добро, не беше много справедливо, ако мога е така, по-човешки казано. Но никой не знае прескочи при мен и как ще си отмина от тази земя. Сега беше с камъни, Яков беше възнамен. Петър според преданията е бил славата надолу. И много от апостол Павел е бил според преданията обезглавен и галотина. Така че виждаме, че всеки един си понеси, премина през тази земя по някакъв начин. Въпросът е, наистина имаме разумението от Бога, че това, което той е мечтал, то ще бъде нашия живот. За вечността. Словото Божие, това са думи на нашия Господ. Право казваме за овце. Моето всичко гласа ми каза, и аз ги познавам, и те ме следват, и аз им най-вечен живот, и те никога няма да загинат, и никой няма да грена от ръката ми. Виждаме колко верен си ме. И сега, къде е днеска, къде кажа, апел към хората? Апостол Павел казва в Римляни 10, защото всеки, който призове името Господне, ще бъде спасен. Всеки човек стои на дилемата. Да вярва, да не вярва.
иска да бъде в небето или не иска. Това е нещо лично. И вижте самия Давид в псалмите, това е един цар, погледнете, цар. Той каза така, Псалм 27. Едно ще съм поискал от Господа, това ще търся. Да живее в дом Господен при всички дни на живота си, да гледам привлекателността на Господа. И наистина път е само един. Исус каза, аз съм път истина на живота. И ако говорим като цяло, Исус направи небето реално и достижимо всеки един човек. Просто всеки човек да избере само на себе си, къде иска да прекара вечността. И някой казва, да, сега искам да живея пък там, да знам, не се интересувам. Понякога това става много така, как да я кажем, и лошо изборче. Каза, защо? Има време един колега Петко, който работихме заедно като музиканти. И той му познаваше светлината преди да повярвам Господа и след повярвам Бога. И той беше реално разликата, която имаше при това. И той ми каза, аз много пъти говорих към Петко, си добро момче, не можеш да побиваш пада. И той ми каза, аз вярвам, че ти вярваш, каза, виждам разлика тебе. Но той каза така, моето вярване е такова. Аз искам да живея сега, както аз искам, каза. И нека те в небето така, тогава ще ми кажа, тогава ще споделя с някой малко така. Много хората си мисля, че едва не Бог е някой приятел, с който може да споделим. Но Бог е създател на небето и земята. Някои хората не разбират това нещо. Защото правят картини Дядо Божие, искат детенци, Дева Мария, едва не. И така някакси по-човешки прави нещата. Обаче разбирате, Бог е Бог. И Бог порога и милува. И никой не знае кой колко време на тази земя. И добре, зато еврей каза, ако днес чуете гласа ми, не закроявайте сърцата си. Нека Бог да ме благослови. Нека така, да знаем, че Господ е нашия пастир и той никой не оставя в нужда. Бог да благослови.